И така, твоя ден продължава. Поредна драма с пътната поддръжка у нас. Причината според браншовата камара е, че част от процедурите за избор на изпълнители на зимно почистване и поддръжка на пътища се обжалват. Ще има ли области без поддръжка на пътищата още от 1 октомври? Това ще научим сега от колегата Ирена Рашева, която се зае с тази тема. Ирена, здравей! Здравейте! Точно така, всички договори на пътно-строителните фирми изтичат към момента на 30 септември, т.е. от 1 октомври остава под въпрос как точно ще се извършва поддръжката на пътищата. Сега обаче за всичко това ще говорим с Стефан Чайков, председател на Браншова камара пътища, и Иво Иванов, председател на управителния съвет на Агенция пътна инфраструктура. Добър ден и на двамата! Добър ден! Господин Чайков, първо към вас, защо се стига пак до проблем, който вие алармирате от браншова камара пътища? През последните 1-2 години, като че ли ежедневие станаха тези проблеми? Никога не е било в пътната инфраструктура да няма проблеми, но конкретният казус е обусловен от решението на Народното събрание от 20 април, което в частта за удължаване на действащите договори за текущ ремонт и поддържане и зимно поддържане, защото това са две различни дейности, след изречението до избор на нов изпълнител, ненужно добавиха датата 30 септември като крайен срок за удължаване на действащите договори. Междувременно, знаете, на два пъти имаше неудачи с обявените поръчки от Агенция пътна инфраструктура. Онзи ден КЗК е прекратила и спряла е действието и на сега обявените, тези, които предходното ръководство на АПИ обяви в началото на служебния кабинет. И на практика по този начин се обуславя факта, че след 30 септември на този етап няма никакво законово основание никой да извършва дейности по текущ ремонт и поддържане на пътната инфраструктура. Господин Иванов, в какво се изразяват тези проблеми, които сте се породили в обществените поръчки, обявени от Агенция пътна инфраструктура? Вижте, както каза господин Чайков, става въпрос тези поръчки, дали са писани правилно, дали са писани точно, както казват и пътната браншова организация, че има много пропуски. Става въпрос, ние сега те са спряни, вървим към посока да ги проверим хубаво тези 3-годишни ТРП-та и дори ако се наложи да се прекратят и да се пуснат наново. Поради тази причина ние сме пуснали по ускорената процедура зимното поддържане, за което да не остане държавата без поддръжка през зимния сезон. Добре, въпроси към двама ви обаче. Имаше ли възможност тази ситуация да бъде избегната, като от страна на пътната агенция бяха пуснати по-рано тези обществени поръчки и от страна на браншова камара пътища този проблем беше поставен по-рано, а не една седмица преди да изтече срокът? Сега, както знаете, последните 3 дни на предишното народно събрание ние протестирахме пред сградата му с искане регионалната комисия и съответно в зала това решение на Народното събрание от 20 април да бъде изменено. Или отменено изцяло, или поне изменено, като се премахне крайната дата 30 септември. За съжаление, това не се случи тогава. Очевидно, че заради неудачите с обществените поръчки нови договори не може да има. И това, което ние като камара в момента виждаме като единствена възможност, тъй като за нас този срок 30 септември, така записан в решението на Народното събрание, не е 100% задължителен и има юридическа форма, под която би могло да се удължат поне до началото на зимния сезон сега действащите договори. За да не се рискува да остане България без поддържане на пътищата, е най-добре държавата в лицето на АПИ да обмисли юридическите варианти това нещо да се случи. Тъй като, господин Иванов говори за поръчките, кратки, така наречените кратки поръчки за зимно поддържане, но те реално касаят почистването по време на зимния сезон и някакви дребни изкърпвания, които съвършенно не са достатъчни за текущото състояние на пътната инфраструктура. Господин Иванов, възможно ли е това да се случи наистина, да бъдат удължени тези договори? Да се върнем на предишния ми въпрос. Имаше ли възможност да бъдат пуснати по-рано тези обществени поръчки, така че да не се стига до тази ситуация? От мен е имало възможност да се пуснат по-рано тези поръчки. Не мога да коментирам действията на предишното ръководство. Това, което казва господин Чайков, всички вървим в една посока
да намерим законов вариант. Ние все пак не можем да вървим срещу решението на Народното събрание. Търсим законосъобразността, разбира се. Вървим в една посока, в която наистина да намерим юридически вариант, който ние да удължим тези договори, които изтичат на 30 септември. Доста бързо обаче ще трябва да го намерите. Ще успеете ли в рамките на тази една седмица? Мога да ви уверя, че ние от един месец не сме спряли да го, с юристи, да го коментираме, да търсим всякакви тези варианти. Надявам се по най-бързия начин да можем да успеем. Има ли данни за последната една година при цялата тази инфлация, на която сме свидетели, колко се е увеличила цената на пътната поддръжка? По член 44-ти закона за обществените поръчки е направен анализ юли месец, който са поскъпнали с около 35% материалите, както и на строителните материали, като битум, като желязо, бетон, с около 55% с оглед инфлационните индекси. Вие знаете икономическата криза, инфлацията в световен мащаб, така че... Не очакваме ли мерки от страна на държавата, като, примерно, увеличаване цената на винетката? Предвижда ли се такова нещо? Не, напротив, винетката от 1 януари даже ще бъде намалена с 10 лева, с 10%, извинявайте. Това е заложено с решение на Министерски съвет, вече е прието, така че не че ще бъде увеличена, а ще бъде и намалена. Господин Чайков, какво ще се случи обаче, ако наистина попадне в ситуация, в която поддръжка на пътищата няма? Колко опасно може да бъде това? Това означава, че всички тези пътища, които в момента се ремонтират, работата по тях спира на 30 септември, тъй като никой няма да има право на 1 октомври законово да работи по тези пътища. И единственото, което ще бъде в ръцете на агенцията, е да възлага дребни ремонти и скърпване на единични дупки, и то едва след като окончателно приключат късите поръчки за зимно поддържане, тъй като в тях има възможност да се извършва и скърпване на единични дупки в настилка. Използвам повода днес и денят без загинали на пътя да ви попитам и Агенция Пътна инфраструктура как оценява в момента състоянието на пътищата у нас и прави ли се необходимото така, че да бъдат обезопасявани постоянно? Мога да ви кажа, че се прави необходимото за обезопасяване на голяма част от пътищата. Също така ударно се работи за подмяна на мантинели, на полагане на маркировка, на подмяна на пътни знаци в цяла България. Както и тези критични точки има няколко, както Кресненското дефиле, като Поликраище. Предишното ръководство е монтирало колци, които значително са допринесли до спада на произшествията. Имаше преди около месец катастрофа с румънски автобус на пътя Велико Търново-Русе. Там констатацията на Държавната агенция по безопасност на пътищата беше, че липсва мантинела всъщност и това е довело до катастрофа. Сега нека да ви кажа, в този участък с този откос, който е до 3 метра по наредба от 2012-та, не се налага полагането на мантинела. Защото локалното платното, което е там, откоса е до 3 метра и не се налага. Считате ли това като грешка, имайки предвид колко души тогава загинаха конкретно в този инцидент? Не мога да го чета като грешка, защото по този начин ние трябва да полагаме на абсолютно всякъде мантинели, които нямат нужда. Пак казвам, наредбата казва, че не е задължително да се слага поради малкия наклон на... Тоест, смятате, че наредбите са правилно разписани и... Да, разбира се, наредбите са правилно разписани. Какво отделвате тогава все по-честите инциденти, на които сме свидетели в последните месеца, особено в последните няколко месеца? Както казахте, с сръбски автобус разсеяност. Няма как ние да следим всеки един шофьор, нали, на такъв участък, който по принцип не е толкова опасен и, нали, няма риск от такава катастрофа. Разсеяност. Добре, благодаря ви много и на двамата за този разговор. Виждате, държавата и браншова камера пътища имат общо около седмица, докато бъде решен този проблем, който все пак от него зависи живота на всички ни. Как ще се развие ситуацията, ще следим и през следващата седмица. Срокът, пак казвам, е 30 септември.
Да, остава ни да проверим. Благодарим ти, Ирена Рашева. Как ще се развият събитията? Всичко това ще научим през, вярвам, следващата седмица. Бързо една реклама и се връщаме, за да си кажем хубав ден и довиждане.